Здравейте, приятели, малко се разхождам. Таз как се казва генерала, ето го. Аз се казвам хора, аз управлявам българската държава. Казвам си и да не забравя, честит 8 харт. Да сте живи и здрави и много хубави и много грозни. Аз съм хан Курубат и си бия с стои пръчка. Това ми е цигарата, това ми е жената, това ми е живота. Така, намирам си в град София. Тя да говориш за градовечи. Казвай как се казваш на семейството. Аз се казвам господин генерал Иван Шматков се казвам. Значи той се казва Димитър Халев. Да, Димитър Халев. Да. Аз съм в град София в момента и виждаме тос ми иска пари. Дай малко пари. Колко? 10 панда. Значи. Дай. Батко, грабнаха ми парите. Колко да ти дам? 10. Ще дам 1500. Да. Да, сте малко с 1500. Ще се Помогиш! Бията! Помогиш! Аз му карах мама да живее.